Здравейте, зрители на канала на Redzone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта CrossCode. CrossCode играем за кой път вече? 15-16, нямам никаква идея. Последна седмица най-вероятно за CrossCode, тъй като сме играли вече колко часа се падат. 4-6. Не очаквам повече от 20 часа игра, но тъй като толкова 66 ми е предишния сейф, но пък от друга гледна точка за 4 дена не мога да направя 20 часа. Така че може и да не е последна седмица за CrossCode, както е тръгнало. Времето ще покаже. Holy shit! Аха. Добре. Epic Metal. Така. Стискам палци да успея да я приключа тази седмица, между другото, тъй като предстоят и други игри. То не кои да я, ами Капитан Цубаса, Rise of the New Champions. Една игра, която не малко време чаках. И съм горе-долу ден едно покупка. Така че определено предстоят неща на канала. Доста, които да се видят следващия месец, тъй като излизат няколко игри, които с огромно нетърпение очаквах. Освен Капитан Цубаса Rise of the New Champions, която излезе края на август месец, 28-ми. Ой, това беше изненадващо. Може би не е трябвало да се кача от там. Това вече е изненадващо. Очакваме и Prini 1 и 2. Exploded and Reloaded, ако не се лъжа, се казваше версията ремейка. Prini 1 и 2 са платформери от PlayStation Portable, ако не се лъжа, или Vita Portable по-скоро, които са всъщност част от Disgaea по рейдсата. Disgaea е тактическо RPG по рейдица, тактико RPG по рейдица и всъщност е поредица, която за мен изключително привлекателна, основно заради своя хумор, който е скандален направо. Наистина много рядко се случва да има поредица, която за мен е като цяло някаква хумористична творба, която да заковава почти всичките шеги. Те са доста чизи като цяло и са така много в мой стил са някакси. Та и това ще видите някой уикенд. Оу! Това трябва да е Сафирения рит. Много мистериозно място, а? Изглежда, че наоколо е нощ през цялото време. Нека просто да игнорираме логиката за това нещо. И за това, че тук въобще би могло да има някаква екосистема. Лия, скъпа! Здравей! Тази зона ме убива. Защо? Огледай се наоколо. Те са навсякъде. Изглежда, че са искали да се да се реваншират за пълната липса на боболечки в джунглата. Не предполагам, че изглежда, че нямаш свободни места в партито. Не се чувствай, нали, зле заради това. Да, аз мога да се оправя сама.
Просто ми трябва малко ментална подготовка. Може да ме откриеш някъде наоколо, около кравите или таралежите там. Те хеч как не е таралежите, по-скоро да кажем броненосците. По-скоро така изглеждат. Оревуар! И знаеш как да ме намериш. Чао! Горката Емили. Сигурен ли, че не искаш да се присъедини към партито? Тя не харесва много боболечки, а? Да, разбираемо, боболечките са гнусни. Само че Емили е и страх дори. Цветя. Йоу, този носи зверски демидж, между другото. Окей. Wave. Що ме е лилав, значи wave. Йоу. Тие са много тежки. Изненадан съм колко са тежки. Nope. Това наистина трябва да съм там. Интересното е, че... Къде мога да отида, там е въпроса. Може би от тук, ако стигна там. Сега как да стигна до това място? Окей, добре. Изненадан съм. Ще трябва да се кача по този край, някакси. От тука. Ще трябва да дойда от тука, значи следователно трябва да дойда от... Ето това нещо. Може би ще трябва да скоча... Аха, разбрах, окей. Всъщност... Бих застрелял няколко цветя от тука. То даже няма нужда да ги стрелям. Ой. Сега бубата ще убия отново. Контри ли ма, бе? Бах ти гадината. Тежки са, наистина са тежки.
Къде успях да стигна? Леле, не мога да си чуя мислите. Мислите не мога да си чуя. Не. Ой. И всякъде. Сега никъде. Може би от тук трябва да стрелям по нещо. Аха. Ой. Ой, този беше лесен. Сега и тия помня, че бяха отвратителни. Защото те са бронирани от всякъде. Ой, счупихме го. Дали мога да се качим под тези? Предния път не можах от треволяците да се кача по тях. Но тук ще мога стигна до треволяците поне. Ако успея някакси да се кача горе. Та бариера според мен затова е премахната. А защо ми трябва да се качвам от другия край е въпроса? В смисъл, трябва ли ми? Май не. Май не. Ой. Първо на север, с две боболечки въобще не ми се сблъсква. Не и докато нямам квеста. Я да взема тук един сейв. Охо. Добре, това исках.
голям проблем. Огън ли им трябва на тия? О, май да. Защото са синия, не зелени. Те ме и забавиха. Майко, а не, това е от паяжините, не са ме забавили те. Паяжините ме забавят. Ха. Как мога да се кача по тези, е въпроса. Май я разбрах. Много интересно. Ой, тия са уейв. Тия са уейв вече. Няма как да ме заблудят. Късна ми атаката ли е? Левел ап. Момента ли точно? Мисля, че разбирам. Упс. Nesting Grounds. Тука има нещо.
според мен, което трябва да се случи. Просто още не сме стигнали до него. Сигурно се появи някаква гадина или нещо. Окей, тръгнал съм нататъка. Ще изследвам натука. Добре. Това ще трябва да го цъкна е това. Но сега нямам как да стигна до там. Окей, Cars Pathway. Интересно. Може би трябва да счупя нещо. Не. Идва от другия край. Пътя. Може би трябва да се покача от там, ама... За да се покача, преди това трябва да съм се покачил. Може би по въжето трябва да дойда до там. Да, от тук трябва да дойда по въжето до там. Почти сигурно. Макар че не. Ха! Хм! Не, ама да. Завой. Ах! Не го нацелих. Перспективата леко ме лъже. Ой. Сега дали искат да скоча на това другото? О, да. И сега това дали ще ми е достатъчно като дължина? Да. Няма да е въжето май. Шит, май се прецаках. Ще установя дали съм. Ако не е друго, тук дойдох. И е това ще мога счупя сега. Хипотетично. Ой. Това ми трябваше. Изглежда, че това няма да мога да се кача на него. Което е много интересно. И неочаквано за мен. Но определено ще мога да се кача тука. Казах със сигурност, без да... Без реално да мога. Като да е. Ще мога. Ако трябва пет пъти ще го направя, ще мога. Трябва да позволям да ме блокира.
Това беше лейм. Добре бе, това не е, въобще не е трудна техника. Като я освоиш веднъж. Нищо не направих. Добре, изглежда, че трябва да се кача по това въже, но въжето май е безплътно. Освен ако не стъпиш отгоре, може би. Което нямам идея как ще стане. Някакъв друг път има ли? Е, оттам евентуално, ако мога да се прекача. Естествено, че мога. Май. Добре. То хубава работа, ама... Това наистина ли не мога да го взема? Толкова ли е дълъг този скок? Може би е. Аз имам чувство, че не скачам както трябва от самите треволяци. Другия вариант е тук да трябва да дойда от ето от долния път. Най-вероятно това е случая, така че ще мина, ще се върна. Окей, взех тия ковчези там. Така че съм доволен. Окей. Йоу. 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 Нова пещера. Добре. Йоу! Какви си тия самурай, бе? Лео.
Те въобще ще бъдат ли ударени някога? Стане мазало сега. А, не. Никво мазало не стана. Идеално. Давай газ, преди да се респаунат тия, че... Ой. Тие бяха добър източник на XP, ако не е друго. Ой. Трябва да чакам линията да се удължи, ще стане много по-лесно. Ой, това вече го зная там. Тук още нямам проход. Ой. Fair enough. Моля не си покрай другите две бобулечки. Ой. Thank you.
Ой. Всичко мина добре. Ти ако не... Е, фак! Това тотално не го отразих. Всъщност... Не, това не е отворено. Ой, това е друго. Сега вече мога да си позволя да сляза тука, защото че имам проход. Дира тук е въпроса. Ковчег. Окей. И тази зона разкрих. Определено не е оплетена като в джунглата. Където работата е толкова дебела, че не е смешно набрал. Някъде ще има нещо, което да забавя стрелбата, най-вероятно. Сега ще видим. Доста лесен ковчег. Може би се изисква наблюдателност според тях. То, че се изисква, изисква се. Въпросът е, че не е наблюдателност, която... Не се очаква да имаш на този етап в играта. Едно разкрачено е така. Ой, омега кристал. Освободихме го. Пък ще е много по-лесно ето тука да го направя. Май. Ха. Кое е затворено? Не. Е от тука. Ой, файн. Не, че ми трябва.
Има ли шанс да скоча до там? Да. Има. Сега не знам дали трябва наистина да го домъкна този робот от там. Ноуп. Определено не е от там. Хей, това ще е страхотен пъзел. Ще трябва да дойда тука. После най-вероятно или не. Не. Ага. Моля ви, гадове, махнете се. Няма ги избивам. Ще нямам никакво намерение да ги избивам. Още един-два пъти ще пробвам преди да почна ги бия. Този път стигна. Супер. Идеално. Окей. Да речем, че това е бил предвидения път. В принцип. Да стигнеш до тука. Да речем, че тука трябва да стрелна ето така. Това ще се отклони. Това ще е тука. Така. Нищо няма да стане. Аха, окей. Така. Окей, тука нещо се промени, ама не знам какво. Къде ще трябва да дойда там? Ще трябва после да се върна от... Ясно. Нека един път да стигна да разчистя генерално цялата постановка. Така ще ги разчистя, че... Пак ще трябва да избивам гадове. Нищо. Един път да го науча тук добре. Те ще ги разчисти и после какво? Ще трябва да дойда тука, за да се удари това ето така.
след това да мине отново, да се стрелне чуп. След това това ще дойде тук, ще се отклоня, ще трябва да се върна от тук, да го изпреваря, да сляза долу, за да го отклоня. Е така, и след това да дойда ето тук и да удари това нещо. Holy shit, окей. Ми да ходя да избивам гадове тогава, освен. Нямам никакво намерение да удря някого от тях. Май хапнах голям залък. Не. Те са и горещи. Много интересно. Не интересно вече. Ноп. Аз съм чао. Или пък не съм. Holy shit. Това съкровище е по-добре да си струва. По-добре да е добро. Shining Bracer. Това не беше ли нисък лео оръжие? А, не, 59. Йоу, изсъхна ми устата. 60 фокус отгоре. Solid Guard Avenger. Статус ръщи. Сета. Сета, 60 фокус. А ехър или... Wallkeeper. Wallkeeper дава доста дефенс. Но Ехър имаше реген. Сета, искам да пробваме това. Тежко на статове ще разчитам тук. Окей. Access denied. Path to peace ли? Кво беше това? Сета. Старото доджо. Йо! Айде по-скоро да не, а! Айде по-скоро да не, а! Thank you.
Трябваше да е мега сандвич. Нямаше как да рискувам. Warkeeper. Level up. Това и това ще е някакво 50 и някакво лево. 60 лево! Йо-хо-хо! Дефенса ми ще падне драстично, но атаката ще се вдигне, фокуса ще се вдигне. Стана яко машина, братле! Берсеркър 50%, яко машина, лилаво оръжие. Йо, Golden Chestplate. Вместо Time Worn Belt. Това съм го видял, мая, ма беше по-тъпо. Ще ми свали резистите и глупостите, не благодаря. Окей. Допада ми. Допада ми цялата работа. Няма да се оплача. Така и не свикнах, че посоките не са посоки. Нагоре, надолу, наляво, надясно, не са нагоре, надолу, наляво, надясно, ми са копчета, които трябва да включваш и изключваш от същото копче. Редовно, като съм цъкнал примерно нагоре, предварително и после цъкам надолу, за да го анулирам, а трябва да цъкна пак нагоре. Така и не свикнах с това. И в това си разиграване и в предишното ма едно и също. Същия проблем. Ой. Сейф, между другото. Така като го гледам си е доста... доста сериозно време за сейф, окей. Тука няма шанс, но... тука... не. Е така... добре. Лед бутс. Кажете ми, че са 59 лео и те. 58. Еспи реген. Йоу, бъл калибър ми пада, булсай ми пада. Флаш степ ми пада. Но лив брейсър. Лив брейсър? Плюс плюс. Нямам лив брейсър май. Упс. Даже не знам какво точно е този бонус. В принцип е хубаво си знаеш бонусите, но... тук я караме по-сторилайз. Не ни интересува чак толкова оптимизацията. След че е лошо нещо, ама... ой, може ще справя по-добре. Сега дали ще успея да стигна до там пак някога. Аха! Интересно. Това е много тънко. То скок е... прекалено труден. Не. Ако имаш добър ъгъл. Сега втори пореден. Нещо не мога да скачам от бамбуците, не знам. Старото доджо. По-лесен начин явно. Нямам нищо против това. Лесните начини all the way. All the way. Thank you.
Мисля, че от тука трябва да мина. Точно това е пътя. Се искат от това ли да се кача? Ой. Съгласих се. И сега какво тук ми се откри това като възможност, което така и така вече съм правил скока. Вместо да... Ой, добре. Шър. Старото доджо. Мястото ще се отвори за тези, които са достойни. Окей. Окей. Тук вече нямам работа. В тази зона. Явно пътя ще се отвори, ако и от другия край го отключа. За сега няма как. Интересно. Интересно решение. Между другото, тук искам да отбележа, че имаше ковчег. Освен да продължа на... Долу, може би? Що пък не? Продължавам насякъде, където не изглежда като главния път. Честно казано. Без да агресирам гадинките. Тук ще трябва да се кача, ама как да стигна първо до задния край? Ха, окей. Това не го видях преди това. На къде отива? О, трябва да ги удари четирите.
Много интересно. Не. Аха. Аха. Nope. Чакай бе, това не беше ли? Чух звука, значи е било само то. Интересно. Чух звука. Значи вратата е била отворена, онова нещо е било за нещо съвсем друго. Аз вика, че трябва ги штракнеш и четирите. За да стане. То далеч не е било така. Ой, Steel Bamboo. Аха. Хей, това ще е трудно. Това признавам, ще е трудно. Или пък няма да е. Добре, каква е поредността? Tremor Engine. Шър. Sure. Още го цъкна преди да сляза долу, но се та. Ой. Доста добра зона за мен. Тук вече си толкова влязал във филма с тия движения, че зоните минават много бързо.
всичките им тайни. Кефиме, че в тази... в сапфирения рит горе-долу всяка тайна е изолирана до една зона. Няма няколко зони да се разпрострели. Което е много добре за мен. Хей, къде трябва да дойдат тука сега? Няма да е от тука. Може би от тука. Което значи по някакъв начин трябва да се кача. Покрива да скоча, не знам, отзаде някъде сигурно ще. Не, няма да е отзаде. Perfectly normal bamboo. Със сигурност. Трябва има начин да се кача на бамбука тука. Така ще ги отбележа. Май там бяха. Сега влизам през централния вход. Има един квест. Който сигурно е този. Добре дошла, търсачо. Привет по-скоро. Не, добре дошла. Да не би да търсиш насоки как да стигнеш до ключа за тази зона. В този случай моята баба трябва да мога ти помогне. Обикновено би могла да откриеш на балкона на върха. Окей. Леди Лия, здравей! Удоволствието да те срещна е мое. Въпреки, че причините не са много щастливи. Защо? Както може би си спомняш последния път, когато се срещнахме, аз преследвах подозрителен играч. Той е бил тих няколко дена, но точно преди час, преди часове всъщност, е бил направен рапорт. Играч е имал лабораторно облекло и големи очила и са го видели да питат другите играчи за помощ. Трябва да го открия. Само като го видя, нали, мога му проверя акаунта, опасявам се. Много е възможно този човек да се опитва да намери начин да пренебрегне нашата система за защита. Как? Може би като намери слабост в подсистемите, използвани в Crossroads. Което всъщност е, може би, причината той да пита играчите да изпълняват привидно тягостни задачи. И освен това има и тези проби. Той е успял да вкара тези обекти в играта, които всъщност въобще не са позволени.
Леди Лия, ще е възможно ли да участваш в моя лов, нали? Благодаря ти, Леди Лия. Това е от огромно значение. Нека си разделим работа. Аз ще анализирам рапортите, които току-що дойдоха. Ти провери всичките портали в Сапфирения рит. Хенри трябва да е направил нещо с тях. Преценявайки, нали, по предишните рапорти. Не се притеснявай. Всъщност не се притеснявай за тези, които вече се отключила. След като приключиш, моля те, срещни ме тук. Това наистина е притеснително. Казва Сергей. Как човек, който е чуш на играта, ги прави тези неща. Ой. Такива вече съм чупил, май. Здравей, търсачо. Здравей. Търся помощ, но... от един човек, не от цяла група. Просто говори с мен, когато си сама, нали? Ой. Здравей, търсачо. Здравей. Може би си видяла, че съм публикувала, нали, в зоната за квестове. Търсих някой, който ми помогне малко с изследването. Но има нещо, което трябва да знаеш първо. Нека да кажем, че... мога да видиш няколко неща, които не трябва да виждаш. За да го направиш, ние ще трябва да счупим играта малко. О, не се притесняй за това. И двамата сме добре, ако го направим с увереност. Просто трябва да се подсигуриш, че никой официално лице няма да научи за това. Така че накратко... аз търся някой, който му опази тайна. Сега след като знаеш за това... нали, ти до сега не си казал нещо... Не си казал много приказки. Това не би да значи, че имаш проблеми с говорния модул. О, перфектно. Това значи, че ще ти е много трудно да споделиш, дори да искаш. Така че, какво ще кажеш? Искаш ли ми помогнеш? Обещавам, че ще бъде вълнуващо. Лия? Трябва да снешнем кит в Марун Вали. Бренарх Софи. Чудесно. В този случай нека се срещнем в долината Марун. В... празните арки. О, и... само за да знаеш, ще трябва да си сменя аватара. Името ще бъде Кит. Лия. О, да. Радвам се да те срещна, Лия. Ще се свържа с директна връзка, когато пристигна. Ще се видим скоро. Лия, наистина ли си сигурна, че това е добра идея? Зная, че сме нарушали правилата, но... нямам никаква идея какво цели този играч. И аз? Ще видим. Ще видим, Мусио Сергей.
Ха. Проба. Някой е скрил проба. Пичага. Ай. Явно няма да му кажем. На най-горния етаж. Тук да има entry lock? Не. Ааа! Още едно пиленце идва при мен. Добре дошло, птиче. Здравей! Птицата се опитва да си намери червей, но трябва да хване боболечка. На юг, трябва да полети птицата. През бамбуковите гори. И отвъд. И... да стигне до... До езерцето и огъня. Там трябва да се приземи. Сега лети, малка птичке. Лети. И нека вятъра да те носи. Чакай. Как? Така, отзади трябва да мога да сляза някакси. Очевадно. Много магазини, бе. Фруцет и веджи сет. Hardened Head. Ще ми свали резистите малко. Бамбутушки. Бамбуц. Shadowy Cloak. Чискам Ронин Шел, ако си направя. Дали не е по-добре тази броня да взема? Ще ми свали резистите не малко, но ще ми даде Pin Body. Ще ми даде доста дефенс. И горе от това е. Flash Step, нали? Ама не ме кефи нещо. Panzer Fist. Също така има Twitching Slicer, има за това Shuddering Cleaver. Това няма да е зле. Ой, направих си доста сандвичи, ако не е друго. Те въобще могат ли да се купят тия по-тежките сандвичи? Не съм сигурен. Магазина има неща за купуване. Не мога да си купя баш тежките сандвичи. Което е ценно. Аха. Thank you.
Много интересно начало. Определено ми се ще да вляза от друг вход. Тука ми се стори, че има вход. Няма. Не, няма. Я им толкова ще кажи сега. Говори ли с нея, Кимва? Как? Да, зная. Тя е стара и малко трудно и се разбира. Но наистина се опитва да помогне. Просто иди на юг от тук. Върви пред бамбука. Има някой, който ще ти помогне. Защо? Чуй се... Защо не съм ти казал веднага? Просто традиция. Също така тя винаги се радва, когато може да помогне. Няма много компания тия дни, разбираш. Така че благодаря ти, че говори с нея. Чао! Ой, сега нещо трябва да се направи тука. Това нещо, нямам идея какво мода е. Тъй като... Трябва да вляза отвънка. Трябва да вляза отвънка. 100 на 100. Сега виждам, че има вход. Въпросът е... Как? Въпросът е как? Ага, отговорът е ясен. После ще мисля как да стигам и по тия работи, защото... И тука нещата не са толкова праволинейни. Тук нещата не са толкова праволинейни. Аха, ой. Няма да ми стигне за единия скок височината, но сега ще проверя. А не, ще ми стигне, бе. Окей, old blueprint. Освен по тия колони да стигна е тука догоре. А по тия не мога да се кача. Или пак мога. Ако стигна някакси догоре тука. Ем човека с псевдохайкота, да какво ще каже, нищо. Няма ма похвалише, пич. Така. След това ще е по-трудната част. А не, това трябва да е от другата зона. Определено трябва да е от другата зона. Уу, тука ще има гадини.
Отдалече усещам, че има гадини. То самото място си е лабиринт, де. А тук има нещо? Не. Просто е празно. Четири крос сандвич. Я добавя мапу. Сфероман Серлия, разбира се, че ще пътуваме заедно. Виждам, че ти трябва някой, който да раздава добри шамари. Готова съм. Изостават и двамата на фона на мене и това, което бяхме с Апо и Йорн. Не Апо и Йорн, ми с Ситрон и Йорн, пардон. Хм. Интересна грешка. Уу. Този тип омразни пазели. Така, това трябва да го ударим, ясно. Ой. Нещо не можа да изляза на прима виста. Така. Това трябва да забави цялата работа. Следом трябва да съм дошъл там предварително. Изненадаха ме. Как се стига догоре е въпроса. Отговора не е тук. Някъде от тук трябва да съм стигнал догоре. Мисля, че разбирам. Искат нещо да направя сей това. Най-вероятно. Може би. Искат по някакъв начин това да го разкарам. Е този му връх.
Я видим дали тук има нещо, което да разкара върха. Съм сигурен. Добре, това ако дойде тук, къде отива после? Ясно. Определено трябва да разкарам тази работа. Застъпя там. Но нямам този комфорт. Не. Nope. Ще трябва да заобиколя от този край. Затова това със сигурност ми трябва. Как? Как по дяволите? Къде е това? Няма информация. Тука да няма нещо? Ма няма нищо. Нищо няма. Трябва да натисна е това. Което е окей. После трябва да дойда ето тук. Много бързо да отворя това. Просто е как да направя онази колона, нещо на което мога да се стъпва. Вау. Тук е много трудно да се излезе. Как да направя тази колона, нещо на което мога да се стъпва? Определено не става. Nope. Може би трябва да направя директен прескок. Е от тук да скоча директно на това.
Май така ще трябва да е. Другия вариант е от тука. И с едно завъртане би трябвало да стане. Просто не трябва да се бавя при първия скок, който реално е най-трудния. Е този. Фак! Йес! А как са разчитали, че го направят това тогава? По дяволите. Как са разчитали, че го направят това? Откъде ще го изстрелям това нещо? Ей това. Откъде ще го изстрелям? Е от тука. Какво ще стане? Кеш? Какво? Как? Както казва Лия, как? Е от тука. Другия вариант е ето... Така е било да го изстрелям. Е от тука. Да се удари и да се върне. А, може би това е било варианта, ама кой да му дойде на къла. Нищо. Кашкавал до живот. Това е положението. Тут даже не е кашкавал, то е по-сложно това, което направих. Около 6 пъти по-сложно. Ми трябва и скорост и ми трябва всичко. Ужас. Така. Ага. Of course. Of course. Така. Уф, къде сега? Shit. Това е сложно. Просто нямам правилната перспектива, за да преценя къде то ще трябва да мина. Но един път успея ли и... На практика ще съм го направил. Другия вариант е от тука. Yes. По-сигурното, по-добре. Окей. Това е грешка, че паднах долу, нали? Трябваше да скоча загоре. Естествено, че е грешка. Нищо, не гледам. Не гледам. Ой, Тенджу Маск. Или Тенгу, не съм сигурен. Аре, не. Еквипмент.
Ската палците е добра. Добра е. Много фокус, но за сметка на много дефенс. И много резисти. XP Trainer. 30%. Често казано, не. Няма да се сложа. 30% XP хубава работа, ама... цената, която трябва да плати, е прекалено голяма. Доста резисти. По-отдалече. Я първо се разходя нагоре и наляво. Тук или са бързали хората с играта, че да не направят някакви супер оплетени пъзели, или са искали хората да си починат с една идея от оплетените пъзели. И двете са валидни, най-вероятно. Може би и двете са реалния отговор на въпроса. Но със сигурност е доста по-лесно в тази зона от предишната. Пъзелите са много по-лесни. Много по-лесно. Но не по неприятен начин, честно казано. Някакси е... улеква му на човек. Това, че може да мине малко по-тънко. Защото джунглата беше малът си трака, като цяло. Няма ви обяснявам, нали? Ако сте стигнали да гледате този епизод, сте гледали и предишните почти сигурно, обаче... направо... джунглата беше... друго нещо беше в джунглата. Окей, знам какво искат да направя, като цяло. Знам какво искат да направя. Искат да стигна до дейтия и да скачам там. Само, че нямам увереност, че ще оцеля. Или пък ще оцеля. Окей. Има ли къде да стигна тук, ако тръгна по тези трите? Не, няма. Значи и тази зона е разследвана в общи линии.
Доста нещо направих. Деца вика, повече от половината зона е разкрита вече. За днес. Естествено, не е само да я разкриеш, нали, ще има някакви квестове, глупости, но... За сега съм доволен от прогреса много даже. Даже не знам тия за какво ги чупя. Напълно откровено не ми трябват, просто... Да има. Знаете, имането не е като нямането. Конфуций го е казал още. Какво ще стане? Това се удря в стената. Значи аз трябва да сляза долу, да дойда до тук, да се кача и да отворя тази врата. То ще удари това и ще ми даде път от тук. Окей. Не изглежда ужасно. После ще открия следващата зона. Махайца е, махайца е! Гледай какви са. Майко... Не бе... Не. Добре. Tremor Engine. Трябва да мина от тук.
Следователно, поето това, може би. Е от тука. Оу. Оу. Трябва да се равнявам по това, но не мога да скоча на него отгоре. Освен ако не успея да скоча на него отгоре. Не, по-скоро... Няма да успея да се кача там. Упс. До тук добре. Аха. Това е ниско обаче. Йоп, това е ниско. Гошко шибача, братле, на кирилица. На кирилица. Задължи. Здрасти, иначе. Е лесно вече. Бъргър с роуп. Кой левел? 57-ми лилав предмет. Дефенса ми пада, естествено. За сметка на много фокус. Много атака. Резистите ми падат. Keeper Plus, нямам никаква представа какво е това. Zero XP, нямам никаква представа какво е това. Но Zero XP не ми звучи като нещо, което искам да сложа. Добре, сега ще проверим дали наистина няма да взимам никакво XP. Ако сложа тоя Burglar's Robe. Това, което ще направя, да го сложа и да набия някакви изроди. Къде има изроди в тази зона? Е въпроса. Никъде. Йоу, пиша Мари. PSD, Zero XP, наистина Zero XP, не благодаря. Изглежда, че Climat Call ще си остане за поне известно време на главата ми.
Ой! Път за минаване. Естествено. Тук също има пъзели. Няма как, тази игра просто не може да стои спокойно, ако няма пъзели. Всичко е точно, да въобще не се оплаквам от наличието на пъзели, така. Ой, това, което ще трябва да стане, е така да отклоним ето това. Как? Как е възможно това? Като цяло. Паси. Добре, де, ако дойда ето така, това хубаво ще се отклони, ама... Трябва да дойда ето така и да го цъкна. Това е абсурдно. Това е абсурдно. Това нещо ми липсва. Нещо ми липсва. Някакво островче тук сигурно ще се появи. Е в тази тъмната зона е тук. Дори да се появи там островче, как? Как би било възможно въобще това? Абсурд. Абсурд. После това е ясно. И това ще се удари... Никъде. Това ще се удари точно никъде. Следователно да не е това поредността, освен. Добре, ще трябва да цъкне това. Почти сигурно. Може би това ще трябва да се удари ето така. И като се удари, то ще отиде надолу. Аха! Следователно е това ще стане. Така ще се удари това. Това няма логика. А не, има логика, защото това ще дойде ето така. То няма да е баш така, ще дойде от... Тук ще дойде, цак. Ясно. Сега въпрос е да измисля как да стане първата маневра. Защото тя е напълно абсурдна. Може би не трябва да позволявам да се удря. Защото не трябва да го цъкаме това. За да може да се удари някъде отдолу. Евентуално. А, не. Може би разбирам. Може би трябва да му позволя да се удари, за да мога да пребягам, защото то ще изтрае известно време. И всяко го направи така, то ще застане за известно време така. Ще има поне още един крос. Разбрах. Ой. Очаквах да изисква повече от мен играта, но тя искала да помисля просто. Не повече скорост или нещо, просто да помисля. Нали, какви са правилата в играта и всичко, как работи. Това беше интересен пъзел. Sonic Spike.
Ем, Shining Bracer май е по-лошия. Sonic Spike. Не съм сигурен дали си струва на този етап. Още ми падне дефенс, ако го взема. За сметка на повече атака, което е окей. Bouncer и Bullseye. За сметка на Status Rush и Avenger. Струва ми се като не е лоша замяна за момента, но за сега ще запазя. Сега ще пробвам се подвижа по горните малко. За другия ковчег най-вероятно. От 43. Много добре до тук. Много добре до тук. Много съм доволен. Може би няма ми се отразят зле едни 5 минути почивка обаче, така че се връщам след малко. Отново зад микрофона. Време е да продължа с пътя си. Мисля да изпълня няколко квеста между другото. Кит в долината Марун ще намеря по-късно може би. Сега първо ще изследвам тази зона. Я да видим от флората какво ми остава още. Почна да имам някакви трофеи. Нещо ново. Кумулатив. Нещо съм взел, ама. Аха. Ехе. Дашинг. Трябва да дашнеш 20 000 пъти тотал. Йоу. Това си е успех. Си е много, ако не е друго. Така. Тие съм ги събрал, ма явно ще има още нещо. Или? Те я знам. Възможно е да трябва да намеря някакво такова цвете и в... тази зона. Някакъв спраут. Транквил бамбу. Иначе ботаник съм изглежда почти готов. Това е много интересно, където са го избрали. Като решение. Отнеми известно време да го забележа, но... определено много добро решение са го намерили за това. Това ми е квеста очевадно. Първо искам да разгледам отстрани какво става.
хавър пад. По моя логика тук трябва да има още нещо скрито, но няма. Ха. Интересно и къде е последния спраут. Не се знае дали няма да трябва да го виждам. Ей, Астерот, добре. Мина известно време, откакто си ме посещавал... откакто всъщност търсач ме е посещавал. Повечето се отказват до тук. Не са способни да се... Да овладеят силите, които са им дадени. Ти по-различна ли си, Тасачо? Е? Това ще видим. Зная за какво си дошла. За последния ключ, нали? Аз съм прост човек, но съм благословен с задачата да помогна на душите, които търсят напътствие. Така че, ако търсиш ключа, трябва да изпълниш 4-те изпитания. Защо? Ами, за да отключиш пътя. Той ще се открие, когато ги завършиш всички. Окей. Четири на брой изпитания могат да бъдат открити в сапфирения рит. Всяко от тях се пази от златна боболечка, която държи фенер. И всяко от тях е тест. Нали? Трябва да го преодолееш, за да продължиш напред. Първото е изпитанието на Вигър, какво точно беше, не помня. Сета, както да е. То мога да бъде намерено в гнездото на боболечките. Лесно е да пропуснеш пещерата на север, всъщност, където мога да се намери. Второто е в езерото с цветята и се нарича изпитанието на търпението. Третото изпитание е изпитанието на повратливостта и се намира в изваяния път. А четвъртото изпитание е недалеч от тук в бамбуковата... бамбуковия гасталак, да го наречем, и се нарича изпитанието на... Не съм сигурен как да го преведа инсайт. На мъдростта, да речем. След като всички изпитания бъдат завършени, ще се върнеш при мен, разбрано. Добре. Нали, бъди търпелива. Четири златни боболечки. Чей се, къде бяха? Trail of Viewer. Nesting Grounds. Това го помня. Я си кача малко левелите.
Това е Гардарт. Не ми трябва. По-скоро искам... То пък това няма да има физическо, нали? А, няма ли? Това е стрелба, обаче. Тролард. Въпреки това... Що не? Wave Motion Beam ми звучи добре. Това е Гардарт. Това ли е Мелеарт? След това ще вдигна... Меле атаката. Меле арт лео 3. Идеално. Това ми харесва. Изпитание търсиш и изпитание ще получиш. Войнът трябва да остане фокусиран, дори когато е обграден. Това изпитание ще тества твоята сила и скорост. А твоите врагове ще бъдат бързи и ще стават все повече и повече. Сега стъпи в пръстена и покажи своята мощ, да речем, вигър. Вигър е нещо като... буйност, нещо такова. Защо? Съжалявам! Survive the onslaught. Сега ще им покажа мощ.
изи. Впечатляващо. Ела и вземи наградата си. Ти успя да приключиш изпитанието на... на буйността, да кажем, айде, така ще го преведа. На мощта, айде. По-красиво ще е. Вземи това за твоята награда. Това наистина не беше никак трудно. Така, къде е следващото изпитание? Trial of Patience. Езерото с цветята. Тук някъде усещам, че има буболечка. Ето я. Изпитанието цели да провери... нали, също не, напротив. Изпитание търсиш, изпитание ще получиш. Търпението е... рядко на този свят. Това изпитание ще тества фокуса ти и волята ти. Гледай как тръбата пълни, как тръбата се пълни с вода. Говори с мен, когато искаш да започнеш изпитанието. Нека тестваме твоето търпение. Стой в кръга с цветя, като, нали, мирна като камък. Гледай бамбуковата тръба внимателно. Изчакай, докато я докосне камъка 12 пъти. След това трябва да удариш копчето. Нека започне изпитанието. Едно. Не знам колко ще чувам заради тия коли. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тръбата докосна камъка 12 пъти. Ти реагира в точния момент. И така можем да считаме завършено изпитанието на търпението. Вземи това като знак на твоята победа. Окей? Напълно одобрявам знак на моята победа. Така. Изпитанието на повратливостта в Card Pathway. Нарочно обаче го бяха направили там с тия ивенти и с Емили как да ти бърбори непрекъснато. Изпитанието цели да провери... нали, всъщност
нищо такова не казва. Изпитание търсиш, изпитание ще получиш. Повратливостта мога да е благословия и... нали, мога да е благословия. Това изпитание ще провери твоите скорости и реакции. Просто следи тази боболечка, но внимавай за нейните лъжливи подходи. Започни, когато я докоснеш. Емили казва, мразя всички боболечки. Тази явно не е била истинска. Ясно. Тази горе е. Другата е фалшивата. Вау! Вау! Това си беше атака. Значи тази. Та е фалшимент. Тази е фалшимент. Отдалече си личи. Но пък нямам нищо против да... понабия гадинки. Добра работа, търсачо. Ти успя да завършиш изпитанието на повратливостта. Вземи това знак на твоята победа. Bumble Thicket.
О, това е ужасно. Изпитанието цели да... Също не е изпитанието. Нищо не цели, бе. Какво говоря? Изпитанието... Търсиш и изпитание ще получиш. Наблюдателността е умение, което много малко успяват да усвоят. Това изпитание ще тества твоята наблюдателност. Хвани златната боболечка 6 пъти. Но го направи бързо, иначе ще се провалиш. Говори с мен, когато искаш да започнеш изпитанието. Или да го спреш. Готова ли си? Давай. Займи позицията си. Нека изпитанието започне. Да, ама не можа да се придвижа на време. Напълно чао. Фак. Не от тука. Ето я, бе. Още един път. Трябва да карам насляпо, нямам време. Знай си. Времето изтече, търсачо. Успя да направиш 5 пъти. Все още имаш да се учиш. Трябва да започнеш наново. Просто началото се замотах лошо. Това няма да е толкова трудно сега. Ой. Моите хора ми се пречкат, между другото. Ой. Успя да се справиш добре, търсачо. Ела при мен да си вземеш наградата. Ти успя да направиш изпитанието на мъдростта, на прозрителността, по-скоро е да го кажем. Прозорливостта, де. Пардон. Вземи... Това е знак на твоята победа. Окей, сейф отново. Търсачо! Очаквахте. Златните пазители на Рида ми прошепнаха за твоите дела. Обаче, трябва да направиш още едно последно изпитание. Как? Просто е. Вземи този ключ. Това ще даде достъп до забравеното доджо, скрито на северо-исток в Сафирения Рид. Там е последното изпитание и то трябва да започне... с него ще видим дали си достойна за ключа. Мога да видя твоята готовност да свети в очите ти, търсачо. Не я оставяй да те изгори. Помни какво си научила, нали, да действаш мъдро. Добре, сега върви. Аз ще срещна до доджото.
Бъди корава. Ей. Не, това на инстанции. Не искам да го правя сама. Ой. Никой не те пита. Емили. Здравей. Приготви се. Покажи ни какво си научила. Да. Не, гледай го е. Тие нямат избягване обаче. Добра работа, търсачо. Здравей! Изглежда, че нищо не мога да те спре. Може би наистина си готова. Ти си успя да се справи с всички предизвикателства пред теб. Златните боболечки са доказателство за това. Ти оцеля на нашата малка изненада. Но това не беше последното ти изпитание. О, не! Последното ти изпитание ти ще се срещне с пазача на това място. Говори с мен, когато искаш да започнеш последния тест. Ах, как пък няма срещна с пазача на това място. Търсачо, ако си готова, нали... Готова ли си всъщност? Много добре. Търсачо, време е за дуел. Е...
Това ще е голям проблем. Електрическият ще е голям проблем. Имам чувство, че електрическите гадове винаги са ми най-тегави. Окей, изчистихме това. Няма да се справя с това. Не. Ой. Не, няма нужда да се лекувам. Окей. Огън. Езе! Фу! Този гад. Определено доста тегав. Виждам, че ме победи в битка. Търсачо. Беше добра битка. Такава, с която мога си горда. Ти си спечели знака на майсторството. И с него и ключа на метеора.
Сега мини през вратата зад мен и говори с тези, които са дошли, за да си получат наградата. Сферомансър Лия, поздравления, че мина финалния тест. Както очаквахме, и двамата сферомансъри сме първи. Аз не знаех, че е имало състезание. О, Лия, Апо! Вие двамата не би се завършили задачата също. Горе-долу, Хексакаст. Добре. Аз едва успях. Знаеш, магиосник срещу самурай. Може си представиш как е свършила тая работа, как е вървяла по-скоро, как е протекла. Фу! Този наистина беше бърз. Здравей! А, виждам. Ти си правил квеста с Лия, Поли. Мисля, че си заед днес. Боболечки! Боболечки! Самурай! Боболечки самураи и бос. Или беше просто самурай, не съм сигурна. Може би неговата броня го е направила да изглежда като боболечка. Всъщност традиционните самураи са били вдъхновени от боболечките, така че я мъкни, нърд. Чакай, всички сте тук? Да не би всички сте минали този квест едновременно? Така изглежда. Като си говорим за съвпадения... О, да. Това определено беше най-гадният квест някога. И е свършил вече. Приключихме с него. Поздравления, Пентафист. Времето дойде да съберем наградата. Да, да, нека да вървим. Твоето приключение те доведе до, нали, в тази гора. На безкрайна нощ. Вземи... Всъщност ти взе изпитанието на годините от... Нали, на създанията от тези земи. Ти доказа своята мощ, своето търпение, своята повратливост и своята прозорливост. Всички благодетели, които един носител на промяната трябва да има. Твоите постижения са забелязани, нали? Вземи този ключ, за да отвориш пътя през северните пещери. Нека всяка твоя стъпка да оформя пътя на растежа. Търсачо, ти взе ключа на метеора. И с това съм горд да ти кажа, че стигна до края на операция, вървящи по пътя. До тук хората сме извървели пътя. С други думи, ти успешно успя да завършиш твоите цели. Поздравления! Всеки търсач, който завърши пътя, получава достъп там до древна система, която те пуска по-напред. Обаче все още трябва да отключим последната част, нали? Не сме успели да отключим. Докато дойде това време, ти официално си свободна от длъжност. Като награда за твоите постижения, ти можеш да стигнеш до главния град Ромбо Скуер. Това място ще ти даде много възможности, за да повишиш уменията си.
и разбира се да продължиш да асистираш на на обществото на Шадун. Нали, това ще бъде... Ще приветстваме това. Като добавка трябва да получиш обичайната си награда също така. Търсачо, имаш най-дълбоките ни благодарности. Когато дойде времето да извървиш края на пътя, нали, ще се срещнем отново. Довиждане и стой твърда. Да не би току-що завършихме играта. Един вид. Завършихме пътя и сега имаме достъп до Rombo Square. Което значи, че сега сме в ендгейма. Какво? Очаквах още един храм. Да, и Instatainment работят по него. Изглежда. Хората се надяват, че апдейта ще, нали, ще завърши пътя. Леле, този апдейт го чакаме от 2 години и нещо. От 2 години не е нещо. От 2 години. Няма 2 още цели даже. Октомври мисля, че излезе 2018, сега 2020. Няма октомври още. Значи ми казваш, че кросворд все още е в Early Access? Мон дьо! Завършените игри са голяма рядкост в днешно време. Не мога, човек. Не мога, това е... Много е силен момент. Знаеш, поне нали е кохерентно, нали, с лора цялото нещо. Хората все още не са отключили финалната част от пътя. И ще се случи, когато достатъчно търсачи минат по пътя. Да, да, много удобно. Чакай. Лия, това значи, че голямото крискажо е било последното ни състезание, нали? Значи, като не броим изпитанието, ние сме имали 5 състезания. И финалният резултат Лия срещу Емили е 3 на 2. Това е доста балансирано, нали? Е? Беше много забавно да се състезаваме. Нека продължим, когато новия храм бъде добавен. Някой иска ли да проверим площада Ромбус? Със сигурност, защо не? Къде трябва да отидем? Трябва да се върнем в Cross Central и след това да поемем на към южния вход. Честно казано, просто искам да се махна от това място пълно с боболечки, така че ще продължа напред. Нека се срещнем в Cross Central. Звучи като план. Окей. Успяхме, Лия. Успяхме да вземем последния ключ. Това значи имаме достъп до северната част на Сафирения рит. Надявам се, че ще открием място от сънищата ти в тази зона. В крайна сметка нямаме много опции. Разбира се, ако искаш да се присъединиш към другите и да изследваш Rombo Square първо, няма проблем, нали? Да открием Сатоши в негото скривалище, мога да почака още малко. Откровенно казано, предпочитам да намеря скривалището на Сатоши първо, ако имам времето за това в днешния епизод.
Сега ще проверим. Ще ми се да разкри всичките треволяци, между другото. Цялата ботаника. Това е мястото. Чакай! Лия! Да не видя нещо, което помниш. Фу! Най-после открихме нещо. Е тогава. Нека да погледнем по-отблизко. Но се подсигури, че ще изследваш първо. Тук трябваше да се мине по някакъв конкретен път. Това си спомням. Ама къв беше пътя, не помня. Това е по-високо обаче. Чакай! Тук ли е? Това ли е входа на зоната? Окей, сега. Има ли начин да го активираме? Спомниш ли си го? Изглежда, че не е напълно. Съжалявам. Всичко е наред. Просто ще опитаме най-доброто. Ще трябва да се разгледаме и да разгледаме записките. Може би мога да взема някакви данни. Окей, интересно ми е. В предишната зона все пак дали има нещо. И ми е интересно къде ще е последния шести... Лендмарк. Цяло. Може би последния Лендмарк ще е нататъка. Да видим. Скривалицето на Сатоши ще изчака малко. Ascension Temple. Сигурно това е последния Лендмарк. Определено е последния Лендмарк. Нека да разкрием какво има тука. От това горе да го помня. Тука са всичките. Последния храм, нали? Скъпи търсачи, благодаря ви много, че играхте. Това е последния храм, нали? Кога ще е последния храм? Благодаря на всички, които вървят по операция на пътя. Ала бала. Чакаме голям апдейт. Но все още няма. И аз го чакам и всички го чакаме, но няма. Но ще се случи най-вероятно, защото... В крайна сметка играта беше успех. И сега на Switch още повече. Аз поне това ми е впечатлението, нали, че придоби доста внимание играта. Това беше интересно. Окей. Доста внимание. Най-вероятно това ще свърши много добра работа за авторите да могат да... работят над последния храм спокойно и си го завършат скоро. Ноп. Трябваше да скоча на другия край. Това е било само за красота там. Ой, не е толкова трудно. Имаше логика, защото там нямаше логика да мога да стигна. Ето го. И сега от тук трябва да мога да скоча на другия край. Точно така. Това е за ковчег.
идеално. Ще взема то отдолу. Той е значително по-лесен. Така. Това беше грешка. Абсолютно си личи, че са забавлявали направо авторите с всеки един такъв пъзел. Просто си личи колко са забавлявали. Между другото... Леди Лия, мога да видя, че си отключила всички знаци, всички, нали, портали. Чудесна работа. Сега нека да видим дали мога да използвам терминала за крос-референция, нали, на твоите данни. Леди Лия, мамка му, не мога да видя нищо странно, нищо грешно, никакви неща, които да ме насочат. Нали, това е доста успокояващо. Данните на противниците са събрани точно както трябва всичко. Задачата, дадена ти от Хенри, е легитимно, доколкото мога да видя. Чакай, има нещо тук. Някакъв вид линк. Текущ линк. Нека да видя какво се е случило, ако блокираме пътища. Здравей! Предполагам, че съм разкрит. Леди Лия, това ли е човека, когото търсим? Сър, стигна до нашето внимание това, че вие може би сте включен в неоторизирани дейности. И още, че сте хакнали модераторския терминал, което е срещу политиките на Crossroads. Съжалявам да ви съобщя... Но ще трябва да ви прекратим акаунта. За... не... нали... за... неопределен срок от време. Опитай се да ме спреш, но не мога да ме хванеш. Това е неочаквано. Просто трябва да го дисконектна от терминала тогава. Нека да видим тук. Това е невъзможно. Не мога да открия потребителя. Все едно не съществува. Това трябва да е невъзможно, Леди Лия. Или е успял да мине през системите ни за сигурност, или не е аватар. Как? Леди Лия, ние трябва да го намерим. Според записките, той все още е на сафирения рит. Трябва да съберем следи и да видим къде се крие. Може би някои играчи в зоната знаят нещо. Аз ще потърся в околностите на региона. Моля те, виж дали мога да намериш играч тук в таверната. Лия, това е много сериозна ситуация. Не мога да открия този потребител също.
нито аватара. Нито аватара му, което звучи доста невероятно. Помогни на Бакстън, аз ще видя какво мога направя. О, здравей, мога ли ти помогна? Здравей! Да, здравей отново. Сега кажи какво искаш, аз съм много заед. Лия! Чакай, казваш, че си открила схематиките, които търся? Невероятно, дай ми ги. А, разбирам. Значи ако тези материали мога да ги събера, казва, че всички части са скрити от създателя на схематиките, някъде из градините на Гая. Търсачо, здравей! Ако откриеш тези материали за мен, аз ще ти построя най-добрите обувки някога носени. Какво ще кажеш? Нека да видим, нали, това ще... Нека го направим като нормална търговия. Говори с мен, когато имаш материалите. Old Geta. Ое! Ое! Flash Step 15%, Nimble Feet абсолютно го взимам. Готово е. Най-после успях да открия нов проект. Благодаря ти, търсачо. Така... Това беше неочаквано, защото те не ми е казал да ги намеря тия схематики. Но явно го е имал като сайд квест, такова пък. Добре, имам два лилави предмета. Много добре. За жалост въобще не открих човека с чупения предмет. Ако го бях открил, щеше да ми е много добре. Ще ги проверя тия квестове. Междувременно мога ги... Мога проверя и сяда ли не е някъде тук и да съм го изпуснал. Сигурно е. Сигурно просто съм го пропуснал. То обикновено се крие някъде. Всъщност, що взе сделката? Нещо ми се струва, че казват тия. А не, защо не прие сделката? Имаш пред играча, който даваше истински пари? Да, звучеше прекалено невероятно. Как? О, ей, имаш пред парите ли? Да, ами човека ми предлагаше пари, за да му доставя някакъв пакет. Само като му гледах усмивката и ме хващаше притеснението. Не, тази празни приказки. Емтия мога да кажат нещо. Това е близначката й, на тази отвънка май. Ха-ха!
такъв грубиян. Типичният егоцентричен някой си там алабала. Здравей! Ти търсиш странния човек? Той мина от тук и дори ме избута в страни. Къв скъпаняк. И отново на маста. Това е толкова забавно, нали? Защо? А? Виж, дори произволните хора са съгласни. Тя просто трябва да си признае, нали? Но, виж, няма нищо грешно в това стоиш върху маса. Имам преди, странно е, но ние сме в игра. Позволено ни да се забавляваме. Ако стоето на маста е твое забавление, нали, за смисъл твоята идея за забавление, това си е твое право. Но толкова много години хората винаги са ми казвали да не го правя. Това не са ли лоши маниери? Кого интересува? Това е Crossroads. Време да се отпуснем, нали, тука. И определено не съм виждал човек, който да го банна заради това, че стои на маста. Права си. Разбира се, просто си признай. Окей. Обичам да стоя на маси. Стоянето на масите е най-яко. Всички! Ей! Да стоиш на маса е най-яко. А? Виждаш света от нов ъгъл. Променя перспективата ти за всичко. Момиче, това е доста дълбоко. Благодаря ти. Нали, благодаря на двете. Най-после успях да се открия, нали, да споделя. Не, няма проблем. Ти изглеждаш доста по-щастлива сега. Доста по-щастлива съм. Трябва да тръгвам. Трябва да разпространя съобщението. Оле-ле, това беше на 180 градуса. По-добре да вие къде, нали, къде отива. Чува, че има скрит път на изток. Здравей! Какво има? Искаш да знаеш за пътя ли? Някъде в източните проходи е, ако разбрах правилно. Човека ми каза нещо за електричество и за това да заредиш някакви ботове. Не съм сигурен какво имаше предвид с това. Hidden Path Clue. Е, това може би си струва. Ще поизравня резистите. Добре, 3 от 4 следи съм намерил. Къде мога да е последната? Не е тук. Има някакво странно устройство. Аха! Просто трябва да го намеря, окей. Аз съм го намирал вече, така че го знам къде е. Упс.
Хенри ли е направил тези проби? Това ще обясни защо не можем да ги открием в датабазата. Казва Сергей. Абе, тия квестове... Само аз ли не ги виждам? Смеш много такива попъпващи неща да се намерят. По принцип, ако си спомням правилно... Чакай бе, сега трябва да говоря с този или какво трябва да направя? А, Return to Buxton. Окей, моя грешка. Айде, Buxton. Здравей, Илия. Откри ли нещо ново? Чудесно. Какво мога ми кажеш? Как? Ами, използвайки думи, Илия. Нещо... Има ли проблем? Лия. А, разбирам какво те притеснява, скъпа Лия. Твоя говорен модул трябва да не функционира, нали? Съжалявам за това. Какви неприятни обстоятелства, наистина. Аз обаче... съм прав да предположа, че... Можеш да проследиш нашия човек. Това ще свърши работа. Иди и го намери, аз ще те проследя, използвайки системата за следене. Лия, открих повече за Хенри. Изглежда, че той е част от организация, наречена ИХСУ. Информация относно тях е много малко, нали, но... Те изглеждат, че са забъркани в много дейности, свързани с хакерство. По-добре да побързаш... Защото това може да стане опасно. Бях намерил един скрит проход. Ето тука точно. Но май бях влизал тука. И нямаше нищо. Ето окей. Здравей! Какво? Как успя да ме откриеш? Защо? Нямам време за това. Само трябва да изпратя... един лъч и моята работа ще бъде готова. Така че се позабавляй малко с моите приятели. Късмет! Лошо. Тежък мал шанс е това.
Все още не ти е стигнало. Нека да видим как ще справиш с това. Аз нахилвах ли се въобще? Не. Но сега ще ме нахилва. Добре, възможно ли е да не ме блъскате от 100 края? Леди Лия! Кия не мога да си оправя пътя. Аз току-що видях твоите дела. Този злодей да хаква съперниците, да ги праша срещу играчите, да ги поставя в бойни ситуации. Това е нечувано. Трябва да сложим край на тази лудост. Нека да се движим бързо. Доста мрачно скривалище. Ето го. Изглежда, че чака. Нека да сложим край на това, Леди Лия. Вие сте доста настоятелни. Сър, вече известих екипа на Crossroads. Абсолютно никакъв начин няма да се измъкнете от това. Също така, много добре зная, че всъщност не сте играча, истински човек. Как? О, така ли? Еми, опасявам се, че наистина е така. Как успях да остана скрит обаче, все още е мистерия за мен, нали? Е? Как се успя да останете скрит, все още е мистерия за мен. Един истински човек мога ли да направи това? Какво правиш? Не мога да мърдам. Той няма ни притеснява повече. Защо? Сега ти. Не мога да изглежда, че не мога да изтрия, но... Не мога да те вкарам в капан. Но мога да те вкарам в капан, пардон. Нека моите приятели се погрижат за теб. Или ще се измориш, или ще се разлогнеш. Това никога няма да свърши. Елате, мои любимци. Достатъчно. Моята проба не е твоя. Нека променим сетинга малко.
Сега ще ме удари, нали? Не! Вау! Елате, любимци мои, отново ги кани. Мисля, че разбрах какво трябва да стане. Просто трябва те да го ударят. Точно така. Доста дълго време не разбрах какво трябва да направя. Добра работа, леди Лия. Здравей! Вие успяхте успешно да завършите линията на квестове от Ихсу. И за да го отпразнуваме... това е за отпразнуване на 2205-та Международна Hackspace конвенция. Как цялата квест линия... беше завършена, беше създадена по-скоро от участници в ивента. Целта беше да създадем сценарий, в който да убедим играча, че в който да убедим играча, нали, да ги накараме да повярват. Аз съм малка част от това нещо. Моите създатели искат да те поздравят за това, че стигнала толкова далеч. Надяваме се, нали, да сте се насладили на тази квест линия. Като награда, ние сме приготвили допълнително CP, за да харчите. Благодаря, че играхте и късмет в следващите приключения. Успя ли я? Как ти се хареса квеста? Защо? Имаш предвид, защо не ти казах ли? Е, за да съм честен, не знаех първо.
Бях много притеснен за хакери в играта, но когато проверих, веднага разбрах, видях Хенри, че всъщност той е NPC. Организацията IXO всъщност е посветена на това да открива експлойти във всякакви видове системи. Те помагат на Instatainment да поправят бъговете в ранните дни на Crossroads. Предполагам, че за това са ги оставили да се забавляват така. Обикновено компаниите са доста стриктни за тия работи. Както и да е, не искам да ти развалям изненадата, така че помислих, че по-скоро ще по-добре запазим, нали, съспенса. Лия? Но всичко е добре, когато свършва добре, нали, Лия? Circuit Override, Pacing XP. Ой. Cold Night. Това ще е доста интересно. Привет, Владиков. И почти чао от мен. Базикал съм се с Crossroads в миналото. Какво ще кажеш, нали? Се опиташ ли да се... Как е думата на български? Точно базикаме думата, която сещам с техните системи в общини. Ха! Нали, с достатъчно търпение всичко е постижимо. Има голяма система зад Crossroads, но в общи линии е достатъчно стандартно. Все пак да намериш тези дупки в системата е това, което го прави интересно. Точно за това да хакваш е толкова забавно. Създаваш си забавление от скучни системи, нали? Чао! Creating fun. Та стая не трябва да е на инстанции, но въпреки това явно е. Добре. Влизам в Ascension Temple. Сейвам. И се стягам за работа. Днеска много, много, много работа свърших в играта. За тия 3-4 часа разкрих буквално цяла зона. Минах всички квестове на практика. Ще ви препратя някъде в Twitch и изчезвам.